Представям ви един сочен, вкусен и лесен за приготвяне кекс с боровинки. Необходими са 2 яйца, които се разбиват с миксер. При непрекъснато разбъркване се добавя 1 чайна чаша захар. На тънка струйка се наливат половин чайна чаша олио и 3/4 чайна чаша прясно мляко. Сместа се разбърква добре и се добавят 2 чайни чаши брашно и 10 грама бак пулвер. Разбърква се внимателно и се разбива с миксера. Накрая се добавя есенция ванилия. Към така получената смес се добавя 1 чайна чаша боровинки. Разбърква се с помощта на шпатула или лъжица. Форма за печене се намазва с олио и се поръсва равномерно с брашно. В нея се прехвърля готовото кексово тесто. Пече се в загрята на 180 градуса фурна с включен вентилатор за около 40 минути. Поръсва се с пудра захар и се хапва с апетит.